Нямаха търпение да те видят. Ела, толкова много ми липсваха. Измислих ти стихче, мамо. Моята мама е красива, моята мама е добра. Искам да се гушка в нея от училище, като си прибера. Много е хубаво. А Ема ти е приготвила подарък. Това е за мама. Водиха ги. Да, от детската ги водиха на Витоша и тя взела една специално за теб. Много ти благодаря. Много е хубава. Ще си я сложа ето тук, да си я гледам всеки ден. Нарисувах ти рисунка, мамо. Да, вкъщи вече в хола можем да официално да открием цяла изложба. Прекрасна е. Кога ще си дойдеш, мамо? Скоро, миличък. Скоро. Мама скоро ще се възстанови и аз ще ви доведа специално, за да се я вземем всички заедно и да я заведем у дома. Йее! Нали, мамо? Достойно е да не се самозалъгваш. Да направиш следващата крачка в неизвестното. Да сложиш точка, когато вече не вярваш в многоточията.